бъс, трябва да лазиш. Уа, къде е кепа? Що пристигнахме с Марто и с Коце на изцяло ново място за нас. Ще експериментираме, ще търсим штуки и костур. И се надяваме да хванем нещо. Място изглежда обещаващо. Видяхме го на Google Maps-а. Наистина изглежда огромно, като огромен канал е. Под формата на S би трябвало да има доста риби. Мястото, за съжаление, е доста мътно. Та не знам какви ще са ни успехите тук. Обаче водата е кална. Сега ще направим няколко контролни каста, може да е вкарал от някъде матилка. Ако за първи път попадате на канала на Twitch Fishing, това е много интересно място, което може да видите много разнообразни неща, предимно свързано с аутдор приключения и риболов. Тук може да видите гмуркане в изоставен басейн, такто ловена риба по НДК, спасяване на кучи, риболов на Сейшелите и още много интересни неща, така че не забравяйте да се абонирате, а вие, които вече сте се абонирали, споделете това видео още от самото начало. Мега якото дърво, хора. Ето колко е красиво. За сега нямаме никакъв удар и водата е направо кал. А търсим места или където са по-бистри, или където има поне някаква активност на рибите, защото тук до момента няма нищо. Тук има процеп. Тесно пък в тия гори няма откъде да се метне, хора. Хубаво е отсечено, има пътечки. Обаче пък няма места за мятане, което е странно. Тук ще изтървах първата риба. За съжаление, говорех по телефона и ми удари. Е, там ми удари. Виждате с ръчката къде ми удари. И не можах да я засека, защото си държах телефона с рамото. Обикновено тогава става, защото тогава правите някакви неравномерни движения и забавяте. И точно тогава дойде удара, като говорех по телефон. Понякога малка разлика в проводката или разсейване с 3-4 секунди пауза по-голяма и удар. А рибата беше вътре, но изобщо не можах да я засека като хората. Само се разтръска три пъти и се откачи. И затова използвам мега ярка примамка, като е тая. Вчера какво? Една ти е ударила? Две. Две ти удариха? Една я опуснах там в папура близки. Тя ударила в папура и не има валене. Ага. Беше добра, мога и взех и дърба. А, над 2 кила? О, повече. А та кесия фанава била 2? Да, и кустурините тук. Кило? Да, много ярко. Не. Ама какво днеска не еден? Щом не има пипане от сутринта, викаш целия ден си я крив. Нощо видох. А, вечерта? Да. За сом? Но няма. А иначе има ли сом тук? Големи. Големи? Водил ли си? Да, има и по-големи са води. Ага. Котсто ли е? Да. А? Да не е фанал? О. Фанаха им костра хората. Колко голям бе? 50-300 На какво ти удари? Как? На какво? На фиш. А, на фиш. Ма малък фиш. Да. Та е хубава. Хубава, да? Ей, първата штука. Давай, донеса късмет. Е, штукленце. Нямаме лодка. Нямаме. Да. Да. Я чай само е, сега ще извън, само извадим рибата. Казах, че му удари, бата. Дава, да. Още на първото притреса. Гледай как е фанала на такова. Че аз като съм фанал. Гледай, на кожичка. Не, аз много зверствам за всеко време. Да, ама и после е на панавата. Да. Аз те видях как я резна. Ема си е штукле. Е, такова изтървах и аз, човек. Ма е красиво. Хубаво е, да. И гледай, тук има някакви кухини.
разтивки. Те са сините разтивки. Да. Първата риба за деня. Марто я цъкна. Айде, Марто. Да, почвай ги. На фона на 70 лева при мамки до тука. Марто посия доста. Его зверчето. Ело, какво ме тормозеше мене. Бебе костурче ми придруса, даже не бях сигурен дали е калване, понеже пръчката ми е за штука и е до 40 грама. Ей ги параметрите какви са. И на второто мятане го взех, обаче дребен костурец. И е взел деветката стръвно. Първата извадена риба от мен. Общо взето, всеки има по една риба, моята е най-малката. Штуката си изтървах. Това е. Айде видим поне дали има още костури и ще ходим на някое друго място и ги проверявам. А тия са някакви карбонови метални, човек. Карбонови, не? Да. Виж го колко е по-различно. Е, вземи един. Бах, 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 какъв то е по-лови, бе. Тип метална, обаче с покритие някакво. Змьорка ли? Ба виж колко е. Какъв е мег, бе, бат. Да, бе. Сменихме дестинацията, там нещо тъкмо хвана Марто риба и решихме да смениме дестинацията, но като цяло си беше доста умряло, сега идваме на някакво място, което пак е изцяло ново за нас и изглежда обещаващо. Ооо, изглежда брутално, въпреки че е плитко. Еее, батко, това е рай, бе, е то. Това е рай, бе, чекаме. Почваме ги, хора. Тук е бая рисково, човек, той е. Направо е отвес, трябва да лазиш. Гледай, какви са. Чум. Ей, фу. А, чай ще се обадя след малко, брат, ще се набих на някакви трънки. На някакво невъзможно място, ай. Ти виждаш водата, врата, ама това са зверските тръни. Като да, див глиган. То тук е нищо чудно и да има. Последите сме на штуки гиганти. Чакай, кота, стой, стой. Не знаем дали ще хване, обаче пък ги търсиме на места. Ето не е стъпал човешки крак. Бата, гледай къде влезнахме. Не е само. Вълкна някакви стърчат. До тук с новото яке. Ауч! Обаче се откри страшна гледка. Сцената на какво? Ох! Батко рай, штукарски рай е тук. Оплаши ме реки дим, батко. Пише през всичко. Минах през цялото дърво, хора. И сега продължавам. Не мога мина през тия дребните клони. Ще минавам ето от там. Мястото е брутално, дива джунгла е. Едва ли някой е ловил тука. Брутални дупки. Не бе, брат, те лежат на тъмното на петната. Аз това ти казвам, че другото място го предцапахме. То беше най-доброто. Хуа! Къде е кепа, бе? А? Ело, ело, да не я изтървеме. Я цъкна ли камерата? Коце, не я такова, бе. Дръж я. Пусни я, пусни я да клекне долу. Топни я в водата, бе. Чиначе ще скочи. Леко, че. Марто остава шапки по терена, кепа. Въобще не може да догоним рибата. Разбирате ли за какво става на въпрос? Какви джунгли сме влезнали? Чакай, Коце, стопана риба. Отиваме. Бате, къде сме ние, бе? Те идвам и аз. Ето я на Марто, шапката остана тука. Аз си оставам влиците, за да мога да мина по-бързо. Е, тая е повече от кила, майка. Е, има, това казвам, че има кило. На ръба е, внимай. Оха. А?
В кепа ли се откачи? Да. Да, бе, брато, ако не бехме взели това, къде ти удари? Ми бях тук отстрадам на живото. На чистото. Аз видях как удари. На чистото, бе, чу. На чистото, бе, да. Уха, тая хубава риба, бе, брато. Пази блеснаци. Тая красавица, бе, брат. Да, да, да. Уха, хубава риба. Майко, брат, там се случва нещо страшно. Ми се едно гониш тука, брато. Ма голяма. Да, бе. Малка. Да. Как не се изяли? Един бебе штук. Тихо, че има две риби там. Втора и удар имах. Само бутна е така блесната. Едната е там в клечките, едната в ляво. Та в ляво котство виде даже как удари. Да. Да цъкна тъпата камера и... Неква средна. Дай му. Би кюцето. Гле, скиш, е тук. Е тук и от другата страна. Чакай, че е много мятата. Виж. Ага. Не, не е толкова хапа. Чакай, че направим мазалта. Да, тая е толкова тежест тук. Ние реално така ще минем и половината от каналото. Не е като подкова. Ага. И колата е горе на... Самоубийствена мисия правя в момента, забивам куката. Ето да ви покажа, забивам куката в силикона и ще я метна там зад онова дърво. Гони нещо. Аз в момента съм на дънер, сега ще се пробвам да метна точно там. С голям риск да закача и ако е нещо голямо, после ще преджапам. Едношто кое хванах и Марто не го снимах. Е, това е. Снимах го, снимах го. Дед фолта ли е това? Да. Извам за 10 кила штукивата и ти си махнал пълно. То 10 кила с тия женски въдици няма извадим, ама. Нека воблер стръчи от дървото. Така е. Тихо, тихо. Тихо, тук са киликанцерите. То верно е воблер, май. Да, бе. Но не му е тъп. Стръчи нека воблер от дървото. Колко сме потънали. Виждаш, само не мислим и бели кеца. Пак ще кажеш, бутуши нямаш, кеп нямаш. Кепа е тука. Кепа... За всички Марто... хейтери. Марто го взе. Ау, фак. Служете си, цай си да не си извадим очите, ако имат. Ау, фак. Става все по-непристъпно хора тук. Котото хвана една бебешорка, обаче няма и следа от тедряците. Тук. А, тук му Марто е ковнал едно. Браво, бе. Та е красива, я. Бе, скиш. Е тук. Е тук и от другата страна. Чакай, че много мятата. Виж? Ага. Кот си заковал още една. Така как страничен го е заковал, бе? Не, бати. Я, дигни. Зверчета. Не знам дали се вижда нещо. Още едно штукле. Гледай къде пе, разко си закачих въвлена. Дед фолта ли? Да, дед фолта, ама от големите.
обаче и тримата сме закачили, Марто се откачи. Тука на тия клонки е просто... Котсто откри някаква пътека, която свършва тук. Я не какво била тази пътека. Има гъби. Ай. А Марто, който е единствения с някакви поне непромокаеми обувки, за разлика от нас, много гъщери зоните са в колата, а ние газим на лятната схема. Бели маратонки и стъркани джинси. Давай, Коце, тук ще ловим трофейс. Окей, е водата. Стигнахме ли до водата? Не, е. Няма смисъл тук. Това е жабка, бе, не е воблер. Не, там има една закачена жаба. Това е последното място, което ще, ще проверим. Пак е мега райско. Чайте да, да не ги оплашим. Викам, той е моят човек. Ево, това е така семията, пичове, да знаете. Чакай, ще стане вайрал. Интрото ще ни е едно. Ще има добро утро, твичери. Днеска с Марто отиваме на риба. Той ще е начал печене, аз не го ванна. Ма има и някакви други риби. Оп, удар, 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 удар. Да. Пак ли на дедфолта? А, бебе? Е, нищо. Пак е риба, брои се. А, та верно е. Ката дед ми се откачи на мене. Колко е се, колко? Къде? И не иска. И какво служи, дед, фото и тезе. Така завърши този труден риболов, особено за мен. Всичките риби се откачаха. Единствената хубава риба. Единствената хубава риба я хвана котсто. Кило и 300 я мернахме штуката. Хубава риба, нямахме даже и откачени големи, мен ми се завъртя една голяма и общо взето мъка. Имаше риби, но местата са много трудни, иначе тук имаше адски много риби. Гонеха, откачаха се, въпреки че са две педи и вода и беше супер бистро. Имаше риби и защото местата са много непристъпни. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, натиснете червения бутон и го споделете, така ще помогнете да стигне до повече хора и ще помогнете канала да се развие. И пишете отдолу в коментарите, искате ли да дойдеме пак тук или да отидем пак за реванш на първото място, където бяхме в мътната вода, дето само Марто хвана една читава штука. Напишете в коментарите на кое от двете места да отидем, на място 1 или на място 2. И потърсете тайния код в клипа, който ще ви донесе награда, един воблер.